картата. То маняк избяга. Да, то маняк избяга директно. То маняк директно избяга, момчета. Бах ти, маняк, лек. Не им се умира, съпа 5 патрони, бойс. Не им се умира. Има драма. Как е Весо? Здрасти, печага. По принцип ме пуснат по стълбите, които водят към... Пусна ме точно на стълбите, които водят към това място. Ах! И двамата са мъртви, брато. Най-зве, пич. Сайга. What the fuck? Кой това е, приятел? Малко съм се нацепил китарата, бате.
човек, този като не диша така направо ми става любовно. Виждате ли какво става на тази карта, като издаваш звук, брато? А той чупи му краката, вика. Чакай, чакай. Свали го малко това нещо, защото ще припадна, или? Секунди, бах ти гранатата. Мисля, че се връщаме. Що ме е износила две глави за него, може да е износи и за мене, бате. Здравей, печага. Добър ден, батко. Само да приброим. 4, а аз един 5. 5 от плеерите. Това е половината ниво, ако всички са влезли. Оная врата там не беше ли в правилния от форма? Някой ще ми каже ли от тук къде съм, колко етажа нагоре е това нещо? Къде трябва да отида? Един или два? За картата. На минус 3, така ли? Тук има асансьор на етажа, с асансьора ли? Не е ли е това тук вдясно? Не, не е това. Прави сте един етаж по-нагоре. На минус 3 значи. Чудя са някъде тук дали да не си хвърля едната раница. Ето. Ти реално и двете са празни да ги има.
вратата е отворена, което значи, че има възможност да лутнат и рума. Как ми е армора? Добре. А, той то с армор тижи много е, братле. Рейдери, бойс. NPC-та. Чух аз нещо. Някой идва от някъде, момчета. Под мен е. Под мен на асансьорите, от които дойдох, аз има човек. Каза? Чакай, на кой етаж трябваше да сме? А, тук сме. What? Човек, моля ти се, какво правиш? Какво се случва, момчета? Ним се умира, бе. Нямам патрони, бе. Нямам патрони за нито един weapon, бе, бойс. Последни 12 патрона, маняци. Кажи ми, за да ти кажа какво е станало, бата. Нямам патрони в нито едно от оръжията си. Опа. Аре, бе, какво правиш, бе? Almost empty. Другите така или иначе са empty, батко. Патлака ли да варя? Смятаме този загущил да изкараме и тук, аз пък не знам. Ще не се знае тая помпа колко време ще се задържа тук. Райт бакпак. Right,
Той рик е много тежък, между другото. Да изхвърля ли тази броня и да вземем този рика? Ясно. Таймка е ужасна, напомнете ми да не задържам с нея. Пича дойде и се опита да вземе my hard work, братле. Маняк, батко. Представяш си как това ще вземе видеокарта, ме интересува. Представяте ли си как маняка ще вземе видеокартата, лек? Ще вземеш газа ми. Тая броня. Няма смисъл да я носим. Изфърляме. Слушалките са ефтими за тия места. Някой идва някъде. Фуалто ли е това?
И оттам ми се стори, че чух нещо. Висни в хуй! Сейчас тебе пиздец придет! Имаме 13 минути и много лут. Стаята не е отворена и е пред нас бойс. Вълшебния стаж ли е тук работа? Какъв маняк. И това маняк ще еш да вземе лап карта, бате. А не лап карта, ми ще еш да вземе такова нещо. График карт ще еш да вземе това. То слутнахме ли го е? Май да. Holy shit. Holy shit, напа.
Аре, какво правиш, велек? Не, знаеш какво? Тия си мисля, че са скъпи. 60 патрона, ако са по 700 пари, не са малко пари. Няма за кого ги оставам. Докато пълнителя... Това Хантър Кво 45 000 първи же колко място взема, ще го бам майната. Айде де, айде де, айде че ще поудяга, бате. Първото ни отключване, бойс. Try green. Ще е тъжно, ако някой ме уби, бат. Педеращата, ако последните 7 минути някой дурила макашони, тук ще ви бая и устите. Вай, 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 тук колко работа дарих. Вай, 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 вай. Вой, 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 вой. Вой, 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 как ще ги събера тия всичките неща, маняци? О боже господи! Oh my god! Още една така спринцовка дари от хуете. Това взема най-ново място от всичките работи. Мисля, че изхвърля него. Medical Elevator, не е ли този, който е тук при мен?
Или на долния етаж. Кой е медикал елевейтера, бойс? Супер ко. Добре, мега много инжекции дари, тия са от скъпите инжекции, тук всички са 50-60 хиляди. Кит 15 от 15, 45 хиляди, това е 35 хиляди. И то накрая имаше толкова много отворени изходи, че ни можеше да се изберем навсякъде да ходим, брате. Да. Добре, ко. Много е добре даже. Въпреки че не свършиха патроните в някакъв етап.